Камери работят. Кога е бачкаме ти направо, да, бе? Ръш. Трябва да се действа бързо. Е, добре, щом трябва. Илю. Илюминат. Илюминат. Водещ на в момента Юмрук, преди това радио на ръба, преди това, как се казва, в топ там в радиото. В Шуменското радио. Хип-хоп вакансия. Хип-хоп вакансия. 7 години. Или от казино го знаят олдскулите, или от Юмрук го знаят новите. А и старите. И старите ли да знаете или от Юмрук вече? Еми, знаят, че съм същия Илю. Да. А има ли още такива или от казино? Почти или не, го чуваш вече? Не, вече не го чувам. Отдавна не го чувам. Кво става с казино? Къде са всички? Ами Славия в Шумен има кръчма, хърбовата котка. Яко. Бирария. Яко. Фокса е в Англия в момента, но принципно има... Задуми са така, има се с дъщеря мъничка на няколко месеца и жена му е в Пловдив. Той ще се дойде, ще се заби в Пловдив той. Но да, казино на този етап. Какво мислиш за устаряването на рапърите? Приемат ли го добре? И... Да, го приемат добре. Да, успяват ли да си влязат в нормалния живот? Не знам дали ме разбра въпроса. Еми, когато съм фанал, ще видим. Ми те рапърите първо са хора и хората устаряват. По принцип аз не знам дали съм ти казвал, ама ти следиш чат пат предания, пък аз често го натъртвам, че аз съм против обобщаванията, т.е. какво мисля за рапърите, как приемат устаряването, е много, нали, не можеш да се каже за всички. По-шумните обаче, тия, които експресивните коментират, да кажем, нали, това имаш предвид, защото аз публично няма как да знам кой как го приема от всичките, но тия, които публично се пишат и изкачат, еми сърдити са. В смисъл, изкривяват се хората с времето и като че ли някой друг е виновен за това. Криви са и малките, пак те пък обобщават, че малките всичките са зле, нали? То също не е вярно. То въпросът ми беше такъв насочен към това, че нали, всички хора устаряват. Uh-huh. Рапърите са... В смисъл, за да създаваш такъв тип музика, трябва да отдадеш на себе си на 100%. В смисъл, не може да... Помежду другото да свириш на Йоника в оркестъра, а в същото време да си Зидаро Мазач. Рапър, да кажеш за себе, сам за себе си, да, аз съм рапър, а не, нали, правя го в свободното си време. В този тип устаряване, нали, никой не визирам в момента. Да, ясно. Дори не бях планувал да ти го задавам този въпрос. Просто като питах какво става с казино и като ми каза как всеки от вас си е поел някакъв си негов път. Ама на всеки му се прави музика, ти кажа. Така ли мислиш? Фокса, той няма да спре да пише лирики никога. В смисъл, тя лириката е и като под формата на стихове мога да излезе. Слави той си пее, те чат пат се го използват за припеви, така или иначе. До някъде най-вероятно заради мен няма нови неща на казино, защото аз трябва да съм спойката в цялото нещо. Но не сме казали, че няма да има, като не скиме. Значи да. В момента вече не е по задължение, нали? Преди беше не трябва да спираш, защото ще те забравят някакви глупости. Докато чисто сега, като почувствам, че ми се прави нещо, ще го направим. Той Фокса си записвате, иначе ходи при Жо, като се прибере от Англия, прави някакви неща, не е спрял. Значи ти ми отговори на този въпрос, беше рапър ли е Илю? Журналист ли е Илю? А дали е рапър Илю, първо не съм ти отговорил, защото то рапър, в смисъла на човек, който се занимава с музика нон-стоп, не е в момента. Но за мен рапър е начин на живот, т.е. Рапър е Илю. Да. Рап глава е. Защото стана едва ли не някаква мръсна дума едва ли не по едно време. Абе ти рапър ли си? После това отпадна, сега усещам, не е отпадало, че пак се връща това нещо. Май не е отпадало, на мен винаги са ми задавали такива нелепи въпроси, разни нелепи хора. Ето, даже просто с времето спрях да им се дразня и да им отговарям даже. Иначе за другият ти въпрос, дали е журналист, не, аз никога не съм си позволявал да казвам, че съм журналист. Защо? Доскоро. Еми, защото първо, че ми изглежда някакво академично, второ, че журналистите, които са учили журналистика, се засягат по някакъв начин. Ама не си учил пък музика. И трето, никога не съм имал претенции. Ами то при рапа не е задължено да учиш музика. При журнализма рапа... също? Да, вече да. Затова вече си позволих да се напиша на страницата Илю журналист, защото в момента медиите не са само телевизиите и радиата и печатните медии. Ами в момента всеки профил във Фейсбук е медия. Това, което правя аз е медия. Дори това, което правим в момента е медия, това е предаване и то е медия, така че аз ще му правя медии, изказвам мнение и давам трибуна на други хора да си изказват мнението, обсъждаме теми.
В този смисъл съм журналист, да. Що не, 50 снимки на 13 години. Пречи ли обратната връзка? В какъв смисъл? Ами негативите в интернет, които се изсипват и ти по някакъв начин се огъваш, огъваш си построените вече мисли и структурираните да изречения. Да пречи на кое? Да продължавам? Не. Като цяло да ли пречи на твоята форма на журнализъм, защото когато си бил в радиата, в радиото първият път, може би, не е имало обратна връзка. Освен ако някой не ти звъне по телефона или след предаването някой да дойде да ти каже нещо, обаче ти няма как да получиш обратна връзка от всеки, който иска да ти я даде. Ами то факт зависи от медията. Тогава опитвахме в един момент, имаше чат в 50 стотинки и той работи в реално време. Тоест ние отваряхме сайта, докато водим предаването, но онзи тип медии, за които ти говоря, там има едно ограничение и това е, че ти трябва да си на станцията в определено време. Докато в момента това, което правим, ти можеш да го гледаш когато можеш, колкото пъти искаш, докъдето искаш и тогава да дадеш обратна връзка. Ами доскоро много стормозих. То не е толкова, защото хората някакво правят нещо различно от това да кензат, нали? Ами защото аз съм такъв човек, връзвам се, интересувах се, нали, кой какво мисли. Сега вече от известно време се опитвам да не чета коментари, защото то няма значение. В смисъл, ти ако наистина искаш да кажеш нещо, ще ми го напишеш на лично, няма да го пишеш публично в коментарите. Тоест аз не очаквам да намеря там нещо ценно. И второто, което е хората, които искат да кажат нещо хубаво, спряха да го правят, защото се смилат сред лайната, защото не се вижда, отпада бързо, а другите пък много лесно се понасят, като напишат три негативни коментара и ти ги прочетеш и веднага схващаш на хорото и пишеш четвърти, разбираш. Дали е вярно или не, лорева. Но факт е, че те хайпват нещата. Хейтерите движат цялата игра. Абсолютно, да. И аз си го мислех също нещо. Си го говорихме с устата, той каза, обичам ви, може да сте още по-активни. Именно. Негативните хора в интернет са хора, търсещи внимание и трибуна. Да, това иска там. Като се изака някой да му го лайкне и да каже, ето виж, и той да каже, ето и други има като мен. Може би да. Хора, които имат нужда от внимание, да им чуят мнението, ама те не разсъждават над мнението си, ами е това някакво първосигнално обикновено. Обаче всички много се засягаме. Аз като чета коментари, ако... Всички, които четат коментари, се засягат факт. Засягам се, като прочета коментари за себе си или за това, което правя. Или... Не ги чета. Също се засягам и като видя пръстчетата, лайкове и дислайкове. И скоро се научих как да спирам тая опция, може би ще я махна. Не знам това дали ще ми вреди на клиповете. Ами да, ще вреди. Верно ли? Да. Защото платформите, социалните мрежи не ги вълнуват реакциите какъв тип са. Тя ги вълнуват самите реакции. Хората трябва да реагират. И аз затова ти казвам, че хейтерите движат играта, защото всеки написан негативно коментар предизвиква хора да го подкрепят, което е реакция, или да го оборят, което пак е реакция. И като се хване хорото, и това ти носи хайп на цялото нещо. Ти ли виждаш ли, че най-комерциалните хора в световен мащаб в момента, най-успелите комерциални хора, са такива, които предизвикат най-вече негативни реакции над себе си? Да, само че ние сме различен пазар. Същото нещо е. В принцип е така. Кардашияните, не знам как се произнася точно. Кардашиян. И Кайли Дженър и всичките там от тая цялата фамилия могат доста адекватно да са тегли една успоредна линия с разни български такива звезди. Ами това е по-скоро, защото нашите се опитват да ги имитират, защото смятат, че това е успешен модел. Но не мисля, бе. Те тия хора винаги са съществували. Тия хора винаги са съществували. Винаги. Да, но техния пазар е различен. Факт е, че винаги са съществували. На времето през 90-те, примерно, сме си говорили с разни, даже с гумени глави тогава, защото те са доста по-големи от нас и научаваха нещата преди нас. Оттам знам, че в Америка да си платиш за реклама струва, да кажем, 2 единици, да си платиш за лоша реклама струва 4. Тоест, някой да напише донос, нали, тогава по него време медиите бяха аудио, видео и списания, печатни. Някой да напише нещо гадно за тебе, дори да не е вярно, трябва да платиш повече пари. А то ще предизвика интерес. Тоест, те го знаят това нещо отдавна, то е модел, но те имат много голям нали, бизнес модел, който работи и знаят защо го правят. Понасят този хейт на драго сърце, защото този хейт им носи продажби, особено тогава както беше, нали. Внимание, насочват погледи към твоя продукт. Кой си ти, че там мразим? Я да го видим. Точно. Ама и в България работи Сузанита. Кой работи? Има участие. Абе, човек, изкарва пари. Абе, изкарва пари. Ти си дете, говорим... ти съсипват психиката. Ти ставаш един зубен. Не, аз говоря чисто пазарно. Ясно, въобще отделям човешка гледна точка. Говоря като продукт, говоря като маркетинг.
Да. Не гледам, въобще не говоря като изкуство. Да, да, 100%. Говоря като маркетинг, като продажба на дадена единица. Прав си. Тази единица е да отиде в клуба и да изкара пари. Ама не Сузанита, казваме, аз се приключваме. Същото, да. Той беше първия такъв. Може би. Или Сашка Васева, примерно. Тя без да иска стана. Тя без да иска стана. Азис, той се е така платформа. Аз даже съм говорил на Русалка с един друг човек. Те са приятели, които принципно на него са предложили той да е в тая роля. Той... Кой му е предложил? Имало е, имало е мозък за това нещо. Да, има план Верно, за това нещо. Кой го е направил? Не, така, ми не знам кой е, не ме интересува. Това е, това е велико. Да, и те са му предложили на него. Той също е от ромски происход, също е фегет, да кажем. Нали той прокламираш като би? Да. Анжело, ако слуша, сори, ама така ги знам нещата. Всъщност те го знаят, той се показа после в някакви вечерен шоа, пееше там, пее много добре, беше аниматор на един комплекс и той е избрал да продължи да е там и затова са взели следващия от списъка, който е бил Азис. Жестоко. Да. Гениална това маркетинга. Това говоря 2004-та да кажем. Само да видя камерката дали работи ето тази. Добре. Реално време, всичко е точно. Да разбирам за какво имаш, какво говориш, нали нормално е тя нашата... Цялата Big работа. Brother, Big Brother. Всичкото толкова се американизира цялата работа. Ти даже имаш знамена тук. То е друго. То е черно-бяло. Да, ще ти обясня после. Ама, си спом, че имаше някакво якенце такова на гърба с... Имам такова моторджийско. Да, тотално. Което е канцо, доста случайно, да. Между другото. Да, мисля, там е, че предположение, че празнуваме Хелоуин, защото да не заимстваме моделите им за шум. Там пък имам кубинско знам. Така че... Браво, сега остава да си вземеш. Интересно е, това са между другото реквизити от клипове. Сигурно. Въобще не вкарвам някаква доза, в мен не съществува никаква политика. Честно, може би си имам някаква си моя лична. Не, не, то политика не означава само чисто такава политическа политика, нали? Да, може да, да си престрастен към, нали, може си русофил да кажем. Как върви живота? Новото студио? Новото студио още не е готово, но последния месец беше такъв напън, че направо толкова много неща и всеки те дърпа на някъде и ти трябва да се организираш сам. Аз не разбирам хората, които смятат, че като ходят на работа от толкова до толкова, живеят най-правилно. Да. И те са много, понеже са ангажирани, как да го обясня, са социално праведни. Защото реално ти, аз или всички такива хора, трябва да си, дето са сами шефове, ти трябва да се самоорганизираш. Докато другия се отпуска, че той знае. От толкова до толкова трябва да е там. Не съм може. Там, какво, да. Ми кажа, аз съм на работа, трябва да излизам, става, излиза да. И толкова. Пък аз не мога да изляза, когато детето ми реве и ме държа за крака. Да. Ебал съм ти всичко, което сме си обещали, на мен той ме е по-важен. Да. И мога да си позволя без да има някакви сериозни последствия. Нали, освен накрая да умра беден без пенсия, но мен това не ми пука. Да. Мен не му е страх. Аз гледам, че хората, които имат най-малко да губят, най-много мислят за животчето си такива. Нали, няма друго освен животчето си, егоистче, хой, взима някакви пари, харчи си ги за газа си, не мисли за семейство, казва, бе, няма, бе, няма жена, не мога да мера. Ми, брат, ти искаш всичко да се случи само както ти искаш, нали? Ти не си готов да отстъпиш, не си готов да се колаборираш, а това семейство е голям бизнес, нали знаеш? Жена ти как приема всички начинания? Еми, плотно зад мен, не разбирам що и как, не знам, ама... Усеща го, вярва, че... Дава ли съвети? Не, тя не може да съветва материя, която не разбира. То реално ние сега... То има една джунгла, като каза тук Пуерто Рико или каквото е. Една тропическа гора си представи. И ти си... Имаш за тебе някаква армия. Но ти си отпред с мачетето, който трябва да каже, ей, тук ще сечем. Ама да не стане така, че един от тях да се качи горе и да каже, брат, ние хубаво сечем тук, ама ние сме в грешната гора. Ти трябва с това, кой да се качи да определи и гората и посоката на сечене. Това е супер отговорно, супер ангажимент. Аз е това е нещо, което най-много притеснява, да не подведа някакви хора, които ни следят и ни вярват. Е това е нещо, което му притеснява. Ти много рядко изказваш мнение. Еми да, аз давам трибуна за мнение и странно как много хора ми сърдят на мен, когато дойдеш ти и си кажеш мнението. Търсят мен, да, едва ли да отговарям от твое име. Не, що е казал не. Това, ми звъни му, питай го, или ела ти кажи твоето. И хората се преценят кой лъжи, евентуално. На засягата тия работи? Ами, в началото много ме дразнаха, защото не ги разбирам. Това са големи хора, колкото мен, по-големи хора от мен. И следващия момент не мога да... Аз не знам, така съм се самопревъзпитал с годините.
че когато хората порастват и стават по-възрастни, те стават мъдри, стават, няма случайни изстрели, не говорят тъпоти някой, и се разочарован, когато някои стават мъдри, някои стават разочаровани. Да, да, точно това проумях с времето и ми е странно. Що го правиш? Кое? Юмрук, да кажем. И студиото в момента, и посоката. Ами, защото... Посоката с мачетето. Защото липсва, защото смятам, че дава отговори на млади хора, които не ги намират другаде, дава светлина в тунела, дава им шанс да вярват себе си, че могат да направят неща, които не виждат, че се случват. И как да го обясня? Това е... Нали, чували сме всички как казват, всичко е в твоите ръце, ти мога да направиш каквото искаш, като си малко, или мога да станеш какъвто искаш. Уж подкрепящите, така казват. Но представи си едно такова нещо, дето ти нямаш пример, няма как да кажеш, ето виж той го направи. Направи също и ти ще станеш така, нали? Да. Както ти като почна да правиш клиповете, нямаше друг такъв, и изведнъж почнаха много хора да правят клипове. Да. Сега, нали, не говорим за детайли, но е факт, че не ти беше ясно, че стане това, което стана, нали? Въобще даже не съм го целил. Битката го показа. Аз като бях, да кажем, тинейджър вече, нали, бях се забъркал в рапа, някакси в мен залегна една така мечтица, че искам да съм значим за това нещо. А то това нещо тогава въобще даже не беше тръгнало на някъде, просто съществуваше. В момента си давам сметка, че съм, но някакси това вече не ми е, не ми стига. В момента имало е такива ситуации, в които съм си казал, я майната е точно тогава, като четях коментари на разни недоволни душици, дето първо сигнално. И обаче после някакси нямам право, разбираш, нямам право заради всичкото това време, не мога да кажа изгубено, ами инвестирано, защото 13 години 50 стотинки само в БНР, нали, първо с хип-хоп ваканция са почти 7 години, после радио на ръба още 2,5 ли беше, в два клона, дистанционно. И там също, там нямаше радиопредаване за хип-хоп, нали, пак е някакво, нали, не съм имал идея да е пионерско, да е новаторско, просто това ми липсва и не мога да тръгна да тръбя, че го, то не става, България не става, няма го, еми добре, дай да го направим да видим дали не става. Много се зле в момента радиата. Предаването беше същата работа, нали, всички казват ми, ние нямаме медиа, не знам си какво, и аз искам да гледам такова предание и направих такова предание, за да разбера дали става. И то си върви в момента и явно, че можем да имаме такова предание. Можем да имаме такова предание и за танци, и за реге, и за какво ли не. Просто някой трябва да се не да го направи. Ама ние сме свикнали да казваме, то нищо не става. Не става, защото не го правиш. Може би не иска някой да го прави всъщност. Еми, що крещат, че искат. Те искат да го гледат, искат да го има, ама не искат да го правят. Сеща се, искат да са от другата страна. Искат да има предание и той да отиде на гости. Разбираш? Да. Но виж сега, то има и друго. То зависи как го правиш. Нали? Ти, ако тръгнеш да правиш нещо, имитирайки, да кажем, западен модел, по-вероятно е да не се случи. Да не просъществува дълго, ай така да го кажем. Защото да. Ти има пример колкото искаш. Включително и реалитетата. Виж, ти спомена Big Brother преди малко, но той вече въобще не е тази институция, която в началото хората всички гледаха. Беше брутално. Да. 2004-та. Е, беше скандал. 4-та, 5-та, нещо е такова. Това беше... Хората бързаха по улицата, тичаха, улиците бяха празни навън, да. И хората бяха пред телевизорите и гледаха Big Brother. Да, сега вече... И единственият, който успя да монетизира е Лео. Ми май да. Единственият. Другите са психопати повече. Ева, не разбирам, но... Лео, ако гледаш, ева ми на гости. Но мисълта ме, че аз като почнах да го правя, си представях как стоя ей тук. В смисъл как го гледам. И искам да ми е интересно. Да, прав си. Аз поставих от другата страна. И каза, абе чакай, бе, щом го няма, аз ще го направя. Да, искам да изглежда така, искам да си използвам това, което имам като натрупано през годините. Нали, виждаш касетките, там всички материали, са видя и тавана. Нали, това са архивни стати, архивни, дори от личните архиви на артисти има такива снимки, дето не са публикувани никъде. Да, да, да. Искам като влежда да не кажеш, абе, това е, знаеш, това е като ейс къде. Не искам да има такова нещо. И то няма. Според мен не може да кажеш такова нещо. Това съм го виждал някъде или това ми напомня на Еди Сикло. Няма да, такова да. Място. Говорим за новото студио, за което нали, няма смисъл много са виждали да говорим преди да е станало. Да, да, да. Ще ме поканиш. Да, да. Като стане готово, искам да го видя светнато. И така. Какво ще става там? Това е шоурум на онлайн магазина, който направихме Кеф. Bekef.com Кеф магазина.
включва, нали, не само нашия мърч, ами там идеята не е да съберем мърчове, по-читавите мърчове на хора от нашите среди, като казвам нашите среди, имам предвид всичко, що е в урбан културата, нали, да. Основно покрай хип-хопа, райтери, Штурно. Да, бро. Та искаме 42, подари ми я. Да. Добре. Той ми я подари Ева, много е яка, Лучо е правил дизайна. Да, знам, той прави обложката даже. Та мисълта ми е, че хората искат да дойдат да си вземат, примерно, шапката, се я поръчва в дружба. И аз му казвам, брат, да ти изпратя по екон, ще ти излезе много по-ефтино, ще отидеш да се вземеш, когато ти е удобно. Ма те явно искат да дойдат да обърнем два лафа, да си направят една снимка. Да. И в този случай, като дойде да си вземе шапката, мога да си вземе и диска на 42. Да, а по-готвен е в пространство. Да. На такова място да отидеш, самия експириенс на пазаруване. Да, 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 да. И отделно, ако успеем да съберем максимален брой такива неща, нали, да са налични, по-лесно става и за тях, да, и самото има духа, знаеш, че се опитвам да има дух при място, да. В местата. И това ще бъде шоурум на магазина и същевременно внасяме някакви марки, които са невнасяни в България, по-малко известни скейтърски марки и такива неща. И същевременно ще бъде второ студио, нали, за Юмрук. Ще има по-широко пространство, един голям диван и да кажем, ако гостите са не толкова underground, примерно, ще ги снимаме там. Въпрос на тема, да, просто ще имаме... В първото студио пак ще остава се, да. Остава се. Просто си ги оставяме двете като алтернатива. И, нали, моята идея винаги е била да разширявам кръга, да каня художници, татуисти, актьори, танцори, режисьори, каквото искаш. Ти беше втория гост, мисъл, в Юмрук изобщо. Те минаха над 100 предания. Много яко. Да. Благодаря ти. Даже имам там един много грозен так, направих такъв. Имаш, да, широк баш, той е хитов. Аз съм си го направил като... Изрязал съм го като картинка и някъде като отговарям на коментари, нали? Да не пиша баш, ами само го пускам един кашон с баш. Аз мисля, че като тръгна да го пишеш с тая гъстота, ще издиш на стената, защото ако е баш моша, нали, нямаше място. Но да. Абе, аз май така почнах да го правя, ама да. Реших да спра на шит. Защото ти каза, ей, какво? Всички правят така, като е гол картона. Да. Като са в началото, всички се цепят на голямо и сега в момента няма място, то е пети картон, примерно, но са страшни. Е, знаеш, сега се сетих нещо друго. Какво ще ги направиш? Не, аз отдавна си ги пазя, за да ги сканирам и евентуално да използвам за дрехи. Добре са. След 10 години. Представи се, е този надпис. Да, да, да. Вътре с таговете, които не съм ходил по спирки да ги събирам, а са моите. И сега си мисля, че мога да направя тази завеса от тях. Да, да. Много готино става това. Какво ще кажеш? Харесва ли ти моето? Супер е. Би сложил съм си някакви неща, които си ме вълнуват мен. Е, там има кутийки от маратонки, има един Chevrolet Chevelle сниман. Е, това е има яко. Има една джанта, има едно Harley, има горе Enter the Wu-Tang, това е. Да, видяло. Мисля, че е първата касетка, на която обърнах внимание. Може би. Имах на MC Hammer албума с Can't Touch This. Razer-чето беше култово. Има PlayStation единичка, където всички блендувахме. Камерка и всякакви бокулчики тук съм си насъбрал. Имам разни награди тук горе, не знам какво съм. Си ги обрал, вижда. 4 години. 4 години, да. Това е, какво мислиш за, такъв тип признание? Въобще, какъв тип признание? Награда. Награда? Ами... Която ти остава обаче, не знам как да го... Да не ти изгасне само камерата, ще ти кажа, че ме е малко дълга теза. Айде, добре, пускаме паузичка. Добре. И така. Ами... Помисли ли за наградите световен мащаб? Не говорим само за България. Да, за това някой генерално... да ти даде статуетка, ага. Медал, признание в физическата му форма. Което е тип, хем изглежда като съревнование с колегите ти, хем всъщност е съревнование сам с себе си. Ще ти кажа, бе, ти не сега, нали, преди да дойдем тук, видя новото студио, но в старото не съм отварял. Старото ми подариха, това момче, Филмар Корп, ми подари 3D принт на Юмрука, направо е логото. Видях това. Яко. И да, и хората като го видят, ама 99% от тях реагират, а това ще са статуетките за до година за награди. Не, аз нямам никакви амбиции към подобен тип начинание. И сега ще кажа що. Защото за мен наградите в световен мащаб, по принцип говорим, нали, една церемония за награди, тя е храна за медиите. Не случайно в щатите всички ходят с някакви специално ушити рокли, само защото има папарат, ще ги снимат, ще ги показват, че говорят за това. Та, в този смисъл наградите са един шум. Нали, нашите са същата работа.
ако трябва да правим паралел, и няма нищо изненадващо в това. Това обаче не пречи те да са адекватно оформени, така да го кажем. Аз от самото начало тръбя, че проблема е единствено, поне моя, единствено в това, че агнето от цяло вълка сит може да бъде постигнато, но вече поради каква причина не се прави, всеки може да отговаря за себе си, където и да е по света. А наградата, като, нали, вече говорим, ти да я получиш, казваш, че е признание в съревнование с колегите ти, но това има стойност само ако оценяващите са капацитети в сферата си за тебе лично и за всичките ти колеги. Тоест, може би някакви вече оттеглили се колеги, не знам. Но тъй като нашата сфера е много нова, реално то ще стане, когато ти удъртеш и може да си такова жури. Нали, вече тогава ще има подобна стойност. В момента филмовите нямат нищо общо с клиповете, нали, за да можеш да сложиш някакви такива хора в твоята категория. И по принцип наградите за мен, ако се хванем за самата дума, да имаш там 5 човека и един само да спечели, са по-скоро... Този състезателен характер в изкуството мен въобще не ми харесва. Да, да, да. Защото гайдата скоро каза нещо много яко в моята група Юмрук и още нещо като коментар. Темата пак беше кой е най-добрия рапър за нещо си. И той каза следното. Той не е Формула 1 един да мине първи да кажем това е най-добрия. Ай, той това, че е минал днеска, нали, другата седмица, най-вероятно няма да е той, примерно говорим. Но това не е състезание. В смисъл, в изкуството днеска ти си най-добрия. По кои критерии обаче? Аз винаги искам критерии. Да. Ако критериите са, че има най-много погледи към тебе, супер, но утре те може би са към мен, ти вече не си добър ли? Всички са добри. Това съревнование, което е конкуренцията, нали, до толкова, доколкото ти да измислиш нещо ново, да си креативен. Не да измитираш първи, а да ти да го измислиш. Е, това е много ценно, много яко. Но то това състезание се тече през цялото време. Ако ще е подсъзнателно, ако ще е, как да го кажа, нали, някакси, като стигне до някакво ниво, ти вече искаш да изпревариш и времето, деца вика, не само колегата. Mm-hmm. Но това, че си го изпреварял, не ти гарантира награда. Отделно пък, аз от самото начало казвам, че наградата няма да ти направи по-добър, ако ти спреш да бачкаш. Да. И съответно, ако аз не я взема, това няма да ме направи по-слаб, ако продължа да бачкам, разбираш ли? И целта към статуетката, ако е само за да може ти следващите 12 месеца да ходиш и да кажеш, ето аз съм на тая година и това ти носи облаги, извинявай, ама ти не я заслужаваш, прав, ако стъпиш на нея. Това, че имаш и ти е дал някой, който оцениш, за теб лично, вероятно ще е супер. Няма лошо. Но и да не ти я даде, голяма работа. В смисъл, какво се променя с тия работи? Нали? Някаква форма на стимул е. Някаква форма на стимул е. Еми лошо, ако някой се цели в това и само това го движи да прави каквото и да е. Защото това е голямо разочарование и ако не я получиш, ако въобще не попаднеш при номинации и виждаме и в световен мащаб. Аз не мисля за тия момент. Аз мисля за Оскарите. Да, и аз мисля за Оскарите и за признанията там. Бойкотират всяка година, знаеш. Да, естествено. Сега вече с социалните медии много по-лесно, нали, си изказват и мненията. Всеки има доводи. Абсолютно всеки може би са и адекватни. Сами по себе си, то няма как да угодиш на всички, няма лошо в това. Но, нали ти казвам, за мен това е церемония за медиите. Нищо абсолютно да, защото няма състезателен характер, както казах. Защото никой не спори на 100 метра, че той е победителя или кой си. Да. Никой не спори след като свърши състезанието. Като имаш ясни критерии е по-лесно, нали? На времето, примерно, продажбите бяха това. Не мога да успориш колко диска са продадени. Няма как да го успориш това нещо. Ако това е водещ критерий обаче. Защото си спомням на NWM бяха изкупили не знам си какви хиляди плочи само за да ги прегазят с валяк. Верно. Да, но те са купени. И за като го питаха добре, сега това... Това е пак оная тема, да, която говорихме за хейта. За хейта. Да, но нали, там е някакси разбираемо, защото нали, факт да палис през 89-та в нация, която лесно могат да й кажат, нали, то реално няма нация, но те се барят като националисти, нали? Защитават там властите. Лесно може да случи нещо такова, но то пак не пречи и за да си ги е купил. За да снимат всичко това, разбираш? Да. Защото това хем пише към продадените бройки, хем е скандал, защото всички го снимат,
хем него после го викат да ги, да ги обсъдят тия неща и го питат, нали, как ще го приемеш това, нали, те очакват той направо да реве и да крещи, да иска да ги изстрелва. И той казва, чай малко значение, че са ги щупили, нали, си ги купили преди това. Това, това беше ли във филма? Не помня. Имаше ли го в този момент? Няма. Това е много интересно, че го няма. Аз не си го спомням, ама... Аз не го помня като нещо. Няма го, не, те, там няма. Помислиш се тия филми? По-документално. Справят ли се? Или претупват нещата? Straight Out Compton, като го гледах, шараут за Грозния от Дървеняци, той ми го изпрати на DVD, изпрати ми сорса, който беше с него, изпрати ми саундтраците, казвам два, защото дали един е този с песните, които те са си от албумите, аз ги имам отдавна, но другия е с, с симфоничните моменти и новите неща. Кои, тия, които са от сцените, те са по минутка, да кажем, а да, са хармония, дето то целият диск е, да кажем, 12 минути, там 8-10 парчета, както и да е. Та, като го изгледах, исках да съм без очакване, защото аз тая група съм изшъл като нови нещата, като си излизали. Последствия, нали, членовете, знам какво значение има, знам как играта въобще нямаш да е така, ако ги няма членовете. И си имаш ли навързани неща? Да не е човек, то въобще ти представи си без Ice Cube, без West Side Connection, Dre Snoop, Top Pound. Да. Сега вече дори Kendrick мога да сложиш пък, нали, като навържаш Eminem и 50 в цялата Ульяни игра. Easy Bone Thugs. То въобще цялото нещо, като го извадиш в уравнението, става друго. Тотално друго става. Мисълта ми е, че към този филм подходих непредубедено и останах много доволен. Сега, Дреса го изкарали една идея по-читав, отколкото е. Да, защото веднага след това, нали, излязаха филмите на Мишел Ли, на там разни други. Знаем, че паралелно по това време пил е няколко жени, въртял с деца едновременно, нали, не е чак толкова читав. Но пък от друга страна, филма показва много хубави неща, особено на фона след това, като гледах All Eyes on Me. Там тотал щета, човек. Ама да, тотал щета. Нищо общо. От целия филм една фраза съм запомнил като нещо полезно и това е, всичко друго е бягай. Бяха едни отделни сцени, отделни историки, навързани в едно, без нищо, нищо вътре. И на мен не ми хареса изобщо. И даже много хора казват, че бил добър кастингът, нищо общо. Аз никога не съм бил някакъв мега фен на Тупак. Харесвам определени неща, харесвам и някаква идея, която се е зародила такова, как се казва? Се така харизма, човек, че въобще... Харизма и той в последствие идолизиране малко и канонизиране, не съм, икона. Не съм убеден, знам, че има и така конспирация, но... Съседите ми, имам един съсед, извинявай, че те прекъснах. Да. Той плака, бе, плакаха, целият квартал плака като умря Тупак. Еми аз бях казарма, не можах да се разплача. Аз бях малък много и само помня как реват, Тупак е умрял. Беше страшно. Той беше... Много, много далеч сме, ние тогава научахме от вестници, човек. Аз видях на жълт труд отзад една малка статия, че Изи умря от спин. Как да научиш по него време? Нито има мобилни, нито има телевизия от остана, оставам, аква остати си тинеджер, не мога да пътуваш, да отидеш до Варна даже, за да разбереш. Тогава бяха точно в този момент. Беше Майкъл Джордан, Христо Стоичков, Кулио и Тупак. Ей, това бяха иконите. По-късно ли беше? Да. Той по него време действа, но Gangsta's Paradise излезе по-късно. И ми... Сега ще проверя. Седма, може би. Е, сега ще видя. Е, това е якото, че правим каквото си искаме. Дебютният албум на Кулио е 94-та Соловия, значи това втория... Който е Gangsta's Paradise и 6-та и 7-та нещо такова. Чай, че тук интернет е ужас. Подземието, да, няма да проверявам. Но за Тупак... знам, че има конспирация, че канонизиран, нали, надигнато е малко колкото е необходимо и то това се получи не за друго, не защото той нещо е направил, ами защото, да кажем, Shug Knight се излакоми и почна да пуска всякакви записи, там изляха колко 15 часа на Макавели, примерно, какви ли не ремикси, те много хора като им кажа Тупак и те ми кажа Changes, а тя Changes въобще, нали, той като е записвал, Тупак човек е записвал само на барабани, да, знам, само на ритъм. И след това. И толкова е мелодичен, че им дава посока на после на битовете до някъде. Т.е. затова е толкова продуктивен. Но само си помисли на 25 години, забрави албумите колко са много и колко са силни. Защото това са революционни албуми, неговите всичките. Общо взето няма албум, който да няма почитатели. Включително и първите му два, които са доста, нали... още старите битове много прави, където са брейкърските битове с... Ама още първи албум има Brenda's Gotta Baby, той е много социално ангажиран.
После за Макавели, за All Eyes on Me, няма какво да говорим, за Dear Mama, какво да кажем за тази песен, брат, че тя до ден днешен никой в тази посока не може да стигне даже. Та мисълта ми е, че освен всичко това, то има и колко са 5-6 филма. Да, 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 на 25 години, брат. И последните са, има с Мики Рурк, има с Тим Рот, има с Джеймс Белуши, това не са случайни хора. А ролите му в Безизходица пък това роля прави. Аз на 25 почнах да снимам клипове. И ми право. Да, ама коя година? Замисли се коя година. Той на 25 угасна, да, и е оставил всичко това зад гърба си. А какво мислиш за това? XXXTentacion, дето в момента се опитват. Нищо не мога ти каза за това. Не виждаш ли, че става малко паралел? Нищо не знам за него. Само името чувам. Даже аз бъркам Соня, дето го застреляха. Те го убиха, бе. XXXTentacion. Да, дето го гръмнаха в BMW-то му. И да, стана малко подобна... Няма как да стане. Няма. Но... Те, в принцип, трябва хората да забравят тая глупост. Но много хора се оправдават с това българска работа. Нали? Дето новия Стоичков, новия Бербатов, все да, някой нов търсят. Нали? Тупак беше също новия... Кой ли не беше новия Тупак? Не, не, аз не го казвам. Никой не е казал, че XXX е новия Тупак. Щатите го правят постоянно. В смисъл... Аз казвам... Лично според мен... Че го иконизират ли? Да. Не, нямам идея, не следя, не знам нищо за него. Нови неща не следиш ли? Не следя, опитвам се, човек най-... Какво следиш ново? Всичко, което ме хване окото, дори по обложка, тегля, трупам ги, аз съм от скоро тегля, не влизам в Spotify не, да ги слушам само. Имам си там някакви си бегли плейлисти, но малките се опитват да ме убедят, че това е бъдещето, но те нямат представа колко много музика няма там. Просто няма. Те в един момент, знаеш какво стана? Аз на времето теглих, събирах всичко, защото аз съм колекционер буквално. И... Тук е хладничко, извинявай. Не, няма проблем, добре ме. Та, изведнъж махнаха от интернет много неща. Да, да, говорим да, Underground, албуми, West Coast, квили, не, Мемфиски. Няма ги, никакъв шанс. Не торенти, не блогове, всичко закриха, няма. Даже по-такива Overground неща също ги няма. Тъй, че... Spotify е много беден от към музика, а той не е нова платформа, аз скоро научих, че е на 10 години. Да, аз го ползвам от началото още. И общо взето не плащат така, както хората се опитват да убеждават, че плащат добре. Уж плащат по-добре от YouTube. Що ги сравняват, няма значение. Как ти дете, за новите неща, тегля ги, трупам супер много неща, такива, но оттам трябва да ти кажам, че тегля архивни, нали, рарове са, дето често пъти не ми остава време да ги разархивирам, но аз слушам много R&B и нали, мацките мога да ги разпознаеш долу горе кога са R&B, докато бложките на тия новите рапъри аз не мога да разбера какво ме чака отдолу. И предвид, че имам много малко време вече да слушам музика, много малко, някак се чувствам гузен, като отделя време за нещо, което не си заслужава. Да. Да, много тъпо. А следващия момент много български артисти ми пращат дема предварително цели албуми. Други искат, нали, да направим ревю на новия албум. Излезе албуми. Излезе албуми, нали, те ми пращат дискове за стената, ама аз няма как да слушам дисковете. И ги пращат и архивни, нали. Често пъти не успявам да ги наслушам. Знаеш какво става? Няма кога. Просто няма кога, защото много снимане, това после монтиране, вкъщи децата, студиото виждаш, майсторите дърпат. Казах ти в колата, два фестивала, да. Как се казва, консултирам в момента как да се случат. Имам и участие в двата в последствие, но то още е рано, но то е много работа това. Да се организират точните артисти за точното място, не просто да извикаш някой, аз съм против да се маркира дейност, разбираш, не искам да ми свързват името с маркиране на дейност. Да. А една книга излиза сега на Jay-Z, която също консултирам там, дори включително вчера им казах, пускат, нали знаеш как пускат картинка с някаква фраза, за да хайпват предварително, не ги превеждайте буквално, защото тази култура има различен изказ. Mm-hmm. Да напишеш човече някъде е окей, ама някъде не е окей. И други неща има, дето всичко това трябва да се консултира, за да не звучи нелепо. А тя книгата не е просто за Jay-Z, ами рапъра, ами има и много бизнес в нея. В смисъл, той разказва и за нещата, защо са се получили тук там. Да. Малко е автобиографична, която я прави по-ценна за мен специално. Автобиографиите са много по-ценни, отколкото някой да перефразира твои думи. Винаги те си послат както си искат. Да. В контекста. Винаги. А за щатските медии, какво мислиш?
Еми те се обслужват цялата игра, смисъл, играят по съвсем различни правила от нашите. Да, на Джо Баден в това предаването State of the Culture, DJ Academics в YouTube и тия работи. Успяваш ли? Ти ги следиш, защото нали, те повече се свързват и с работата. Аз следя, да кажем, Hip Hop DX, Big Boy TV. И аз ги следя и тях. Да следя толкова, доколкото ми идват имейли. Сега чак да ги изглеждам. Big Boy вече е... И Sway, разбира се, защото просто някой казват или българския Sway и аз някакси оттам закачих да хвърлям по едно око. Да, защото Sway се запалва. Sway пали много и вкарва негов личен импут. Докато Big Boy го играе много на сигурно. И е много внимателен. Да, иска да... То може би... Някъде моят темперамент е по-скоро хайпмен, отколкото... Аз опитвам да балансирам, нали знаеш? Опитвам се да балансирам, не за друго, защото от самото начало едно от условията ми за тоя юмрук беше да имаме и морална стойност. А пък имам претенциите, че дори от най-големия простак мога да изкарам нещо морално като полука. Да. И затова не се ограничавам да каня само едните или само другите, само от изток, само от запад, само пишлемета, само дърти. Искам да балансирам, искам да каня и жени, затова искам да каня и танцори, искам да каня и татуисти. Хора, които правят това, което искат да правят. Въпреки всичко. От и за хип-хопа, въпреки всичко. Хип-хопа мога да го сменим с каквото искаш. С урбан културата, с улицата, свободата, с каквото искаш. Въпреки всичко. Нямал пари и затова отишъл, почнал да прави друго. Супер, ама то едното не трябва да е за сметка на другото. Аз не го казах в такава... Да, аз не отговарям, защото ти си го казвам и как аз опитвам да се случват нещата в моята глава. Иначе, нали ти казвам, американците просто те така ги възпитават от малки. От каквото могат да правят пари, да правят пари. И затова търсят скандал, защото там при тях скандал е пари. Ти ако е сега тук почна да плюя 5 човека, И ти го пишеш в заглавието. Да, ще дръпнеш много хора, които го изгледат. И евентуално ще почнеш да правиш пари от това. Да. Ако още двама дойдат като мен и направят подобен скандал, то ще излезе именно на предаването. И вече хората ще го следят, защото ще чакат скандал. Те искат скандал. Сега ще напиша заглавието или се изложи. Ми да. Примерно. Да. Да има такъв кликбейт. На Пикаса. Кликбейт. Напиши на Пикаса. Да. Или се изложи. Да. Забравих си мисълта. Говорих с пичовете от Кристал бранда. Те са си кръстили техния бранд на типично софийско местенце, където свободолюбиви младежи се събират градинката. Навсякъде има тая градинка. Във всеки град има градинка, където хората се разделят там по интереси. Щеш не щеш, то е като миниатюра на живота. Едва ли не. Групичката рапъри, групичката хекари, групичката футболисти, случайните минувачи, алкохолиците, пушачите и така нататък. И хората преминават от едната през другата. Обаче, в световен мащаб това място е, как да кажа, люпилнята на лидерите, които водят индустрията на изкуството, поп-културата, модата, ако щеш, филмите, музиката, изкуството. Изкуството и поп-културата. Това е люпилнята на лидерите, иноватори. Креативните иноватори. Обаче това са един малък процент, да кажем половината стават много сериозни, другата половина пък стават много зле. Там е местото на крайностите. Да. Виждаш ли го това тук? В София ли? В България. Сега първо като ми кажеш Кристал, аз не си представям градинката в София, ми си представям оркестъра Кристал. Жестоко. Но аз съм по-дърт, по-малките няма да се сетят за тях. Защото не си бил в София като малък, не си събирал се на това място. Няма значение, ние въобще имаме Кристал. Знаме градинката. Имаме във Варна шаховете, в Исперих имаме паметника. Не, мисълта ми е, че в Шумен има Кристал, като точно в центъра е Кристал. Аха. Но... Разбра ми посоката. Да, разбрах ти идеята на разпиране, да се случва това нещо със събирането, само че тая разлика, че по наше време всички тия субкултури, за които говориш, не бяха отделни топки, а бяха
Аз имах приятели метали, имах приятели скейтери, тогава хекъри нямаше още, просто не познавахме хека. Нали, приятели панкари и всеки имаше такива приятели. Имахме едно място Лампа, което е култо за града и за уния поколение. И това нещо ни направи да се познаваме, да... И в последствие, като се пръснат по света и по градовете, пак имаше някакви познати, разреше. И много от тях в момента са супер успешни в сферата си, като например смоците, татуистите, смоков тату братята. Още по него време идваха от София да статуират в Шумен. Говорят 95-та, примерно, 4-та, 5-та, 6-та. И много други, примерно сайта 50 стинки сме двама човека от Шумен, които стоим зад него. Джуджето от дървеняца и админа. Но мисълта ми е, че аз повече го намирам за полезно това да имаш достъп до различните субкултури. Защото сега, нали, те са си една среда, приоритетно си контактуват с хора от нея, но чат-пат се смесваме и гърмим заедно. И това е, може би, хората, които се оплакват, че малкият град, не знам с какво не става, не знам с какво. Ти ако се настроиш така, каквото и да става, пак няма да си доволен. Затова се настрои да вземаш доброто от възможностите, които имаш, защото нито си гладен, нито си бос. Нали, не изхвърляте храна, хора с тия сте изхвърляли храна, бе. Бах, ти гадното е това да изхвърляш храна, направо ужас. И друго искам да ти кажа аз, ентусиазма е нещото, което движи всички неща. Тия хора, бидейки на тия места, за които говорим, дали ще е кристал, дали ще е разперене, дали ще е шаховете, ПКС-та, се зареждат от ентусиазма на другите. Тия хора са някакви саможиви, разбираш. Виждал си скейтър, той сега в днешно време всички като видят някой по-жизнен човек и казват, това е надрусан. Трола, бе, си ти са трола от Варна. Що да е надрусан, той няма нужда. Той е такъв саможив, разбираш, скача катери са грозния, беше същия. Както стои се изкатерва и висва на някакво дърво. И това зарежда, ти се хилиш от това нещо, те зарежда, има ентусиазъм. И напоследък много хора говорят, нали, кое е по-важно, труда или таланта? Ти какво мислиш? Труда. Ами аз мисля, че има трето перо в тая цялата работа и това е ентусиазма. И затова 90-те родиха толкова много рапове и нови течения изобщо, защото го караха на ентусиазъм. Сега ли са ентусиазъм? Сега са много сметки, човек. Сега ще направя тук едно трапче, ще снимаме едно клипче с Баша, защото имаме. Той ще вкара едни нови такива ефекти и ще направим много гледания и това ще ни осигури клубове. Ама какво остави за гърба си? Това пак е ентусиазъм, бе. Не е ентусиазъм, бе. Това е... Пресметливост. Да, наместване, защото е модерно, защото мацките ще погледнат към тебе. Вече да си в клуб е някакво супер цел на времето. Не беше, ние искахме да наемем залата в ДНА, айде да направим лайв и събирахме 500 души, защото то остава... Това рапъра Ръс много говори това, знаеш ли го това? Да, знам го кое. Той ли има влог? Не. Той по разни интервюта съм гледал го разказа също нещо, че неговата цел въобще никога не е била в клубове, той не ходи по клубове. Да. Той не има зали, прави много повече пари от това. Това е усещането е друго. Да, и на хората видял им остава. Видял в скейтпарка, като правихме рождения ден, какво е то? Хем не се гъчкваш, широко е, хем усещането е друго. Ние там снимахме една реклама на Coca-Cola скоро. Много яко стана. Супер, може седнеш където си искаш, да, на тротуара си. И усещането е друго, в зала е същата работа, стоиш прав един до друг. Нали, в клуба пак стоиш, ама да оставим както дерат. Интересното за тия места беше, извинявай, че се прекъснах, да, тия местата на събиране, че там нямаше значение въобще имаш ли пари, нямаш ли пари, образно казвам. Кой е баща ти, къде си учил и какво такова. Да. Там е точно какъв ти е ентусиазма за нещо, ти кой си наистина. Това беше там. А това в теорията на живота на хората там, забравя как се казваше, е това третото място. Първото е дума, второто е работа или училище или университет, третото е третото място, така го наричат, свободното място. Това е било една от... Нали, това е причината за създаване на паркове и градинки, това е причината да се направят моловете като цяло. Концепцията на мола е третото място на закрито. Тоест градинката, парка на закрито. Въобще, да ги преместим там хората, че да могат да ги таксуваме. Въобще не е било, идеята не е било да бъдат таксувани. Идеята е било на архитекта, който го измисля, май ми падна едната камера, само на тази ще останем. Чакай пауза малко. Да. И третото място е, нали, мола. И архитекта, който го измислил мола, го е правил чисто идеологично, като място, където хората могат да ходят зимата и да се срещат един с друг и да разговарят и да обменят опит и информация и
Просто заради удобството на това място са почнали да се появяват кина, ресторанти вътре и така нататък. Магазинчета в последствие. И в края на живота му този архитект се отрича от изобретението си. Защото третото място става пряко обвързано с това ти колко финанси имаш да си го позволиш това място. Защото сега хората ходят на мода да пазаруват, да ядат, да ходят на кино или да пинат нещо. Сега не могат да отидат просто и там почти няма къде да седнеш, да, без да изхарчиш пари. И много на лошо отиват там нещата, според мен. Да. И все по-малко са и тия третото място, което е независимо от парите да си там. Ими затова хората търсят алтернатива с такива изоставени стари промишлени сгради, зони. И ги облагородяват под формата на някакви урбан местенца. Лошото е, че те много често са, нали, много надалеч извън на града, едва ли не. Но... Ти си имаш акценти, ли? Имам, да, някакви си... Аз те питах за това, жена ти, как ги приема нещата. Обаче как успяваш, когато запалиш по някоя тема с някой, да се откъснеш от нея и да не ти ефектира в семейното ложе? Усещаш ли се понякога, че си натоварен? Целият ключ в тая работа са децата. И... Аз се опитвам тях да пазя от такива емоции. И в общи линии, като отива при тях, те моментално ми скачат на гърба и двамата. И аз разкарвам всичко друго, защото само те са важни. В смисъл, не трябва да... Още повече пък на тях да си изкараш някаква друга простотия, нали, някой те издразни мъжката, защото има много глупаци. Те са ти лечението. Те са ми спирачката. Въобще не им пука. Не трябва да им прехвърлям. Да, те трябва да се усмихват и те се усмихват нон-стоп. И аз се грижа много за тях. Това е цялата работа. А жена ми като го вижда това, той стига. Би трябвало да изстига, смисъл. Тия, които чакат да си купят нова кола, нов футел и не знам си какво, не са покрай мен. Смисъл. Няма нищо лошо да вземеш такива неща, ама те да са ти преди усмивките на децата, аз не го разбирам това и така. По отношение на семейството, нали, там това е. Нищо, кой знае какво, то е до тебе, смисъл, както си го направиш. Аз съм си го направил така на този етап. Сега може синовете ми като пораснат да ме обвиняват, че по това време не съм ходил да правя големи пари, вместо... Големия ми, знаеш какво прави? Той рисува като китайче, човек. Само защото ме наблюдава. Дори чак толкова не съм му показал. Просто наблюдава и почва и рисува, знаеш какво става. Не мога да смогна на листи, направо заминават купчени А4. Буквално за един час мога да падка 20. Я ми разкажи за тая твоя... Ти за това никога не говориш, никой нищо не знае. За всъщност за професията ти, от която изкарваш пари, за да си гледаш семейството. Професията ми... Аз семейството, нали, това ти казвам, че го гледам с присъствие. Това... за изкарването на пари... По-скоро съм заложил на няколко различни пункта, за да като увисна единия, да не увисна тотално. Но аз пари не правя. На този етап не мога да кажа, че правя пари колкото правиш ти, даже и наполовина. Ужас. Но по професия, ако искаш за това да говорим, завършил съм рисуване. Имам и педагогическа специалност, защото просто беше така, няма как. И съм специализирал графика. Под графика не е рисунка с молив, както си мислят всички, а графика. Графичните техники са печатни техники. Отпечатваш най-масово, от което знаят всички, е линолеума, нали, палатомите, които са правили в училище. Но по принцип има техники, които се правят с киселини на медни плочки, офорта, клатинта, има върху камък литография и така нататък. Парите са графични техники, марките пощенските са такива. Това е страшно яко нещо, много древно, вече мога да кажем. Да, е древно, звучи пресилено, ама старо. И е голяма краста, прави се на преси, хартията е специална, мокри се, подсушава се, правят се неща. Супер е, направо по това неща ми много може да те спася. Но за жалост вече с компютрите няма тази стойност, която имаха. И свързано с рисуването, аз работя с Airbrush, аерограф, това е машинката, с която се рисува по коли, мотори, каски, по-дребни детайли, дрехи, стени, нали, общо взето
аз най-много съм правил стаи, детски стаи, детски кътове, тук по Бояна, такива работи. И доста дрехи, между другото, Гош и The Center, първото им излизане, може би, в чужбина там преди, вече не знам колко, 12-13 години, сигурно и повече, им бяха направени дрехите, в Италия взеха някакъв приз, там трети ли станаха, не знам. Но да, това е нещо, което сам си открих, по същата пътека, както с Хопеца, нали, преди тебе няма почти никой. Никакъв достъп, който имаше някаква информация, криеше тогава, значи пас кога, 90... Не, не, 9-та, малко по-късно, може би 2002-та се зарибих нещо такова, 2000-2001-та. И така, серографията, голяма краста, много красиво, стават много финни преливки, но си е трудоемко и трябва да се внимава. Яко. Защото... Педагогика каза. Помага ли ти? Така беше. Какво научи? Явно да, аз реално педагогика. Това с едно изречение. Аз не исках да уча педагогика, но така беше специалността. Какво научи? Де да знам, подход. Помага ли ти? Еми аз педагогиката учих колкото да минат изпитите. Ме интересуваше да уча рисуване и понеже имах шанса да има в Шумен в университета специалност, успях да завърша рисуване, иначе нямаше как да отида да уча в друг град. Това беше късмет, аз го учитам като късмет, някой ще каже, еми да, ама ако си в друг град и го няма и няма как да учиш рисуване, просто няма да учиш рисуване. И затова аз ходих дори извън часовете, ходих да уча неща от даскалите, да се възползвам. Хубаво съм и сълта неделя, имам един голям белек, е тук местихме да... едно ателие да го пригодиме, падна едно стъкло, една витрина и тук е задра. Няма значение, в смисъл, всичко е наред. Добре, много време ти отнех вече. Това е май, аз други неща не съм си отметнал да те питам. Хареса ли ти? Интересно ли ти беше? Ами, то важно е на хората да им е интересно, но мен е... Не знам дали трябваше да говоря за всички тия неща, за които говорих. За някой не съм говорил никъде, никога. Има и други още по-важни, за които също не съм говорил, което е хубаво, че ми остават някакви неща и може да е интересно някъде, някога. Но е, това... това е супер. Да сега кой епизод сме с тебе? Нямам идея. Да кажем, че ако епизода с Бухоз го сложим за първи... Да, брой го дебютен. Може тебе да сложим за втори. Добре, айде така ще питам колко си заснел вече. Още един имам друг. Още един, аха. Значи, втори или трети, реално. Втори ще пусна. Да бъдем наравно, бе. Аз не бях втори. Говорим за нещо, което вече е минало, пък я да си го пуснал. То там има срокове разни. Аха. Други. Изисквания. Да, все едно. Добре. Ето виждаме, имаш татуетка на Ендо, без да е така награда и е, според мен, най-ценното ти нещо тук на тази витрина. Между другото, да. Това са най-добре похарчените ми пари, да кажем. Няма вече. За рап. Втория тираж мисля, че са бели. Така ли? Не съм виждал втори тираж. Мисля, че са пуснали, но не са отцветени, да. Те са колко е отдолу, какво пише? 60 ли бяха? 21 от 60. От 60, значи 60 има отцветени, даже са 59, защото той ми разправя, че някой искаше бяла да си отцвети той. Още от първия тираж. Така че е, това е нещо много, много по-лично. Да, много е добро. Много яко. Ендо е лами на гости. Ими, да. Той идва ли е пред теб? Няколко пъти сигурно. Веднъж сме снимали с фигурките с албума, като беше. Вчера се разбирахме за едната седмица на мен да... Яко. Да се видим просто. Иначе е идвал още преди да пусне албума да чуя някакви дема. Ти нещо искаш да ме питаш? Аз да те питам. В твоята журналистическа особа. Защо толкова начинания започваш и не ги продължаваш? Правя това, което ме е интересно, ако трябва да съм честен. Ако загубя интерес, го спирам. Не мисля, че има нужда да се насилвам в нещо, което не искам да правя. Не, няма да се насилваш, да. За кое начинание говориш? Какво друго? Еми, почна влоговете в един момент, спряти там, каза, че нямаш време, ама... Това е някаква форма на продължение, защото аз усетих от тия влогове, че най-интересно ми е да си говоря с хората. Не другото. Да. Той на хората, другото ни има майча. Да. И аз тогава не знаех какво правя, що го правя. Просто... Вярно, че времето показва, в принцип. Да. И си мисля, че това е продължението. Просто ми е готино да говоря с хора. И съм забелязал, че като има камера, хората са по-честни. И се отварят повече. Зависи кои хора. Виж политиците в телевизиите какво правят. Там е... То зависи и от медиите, разбираш. Зависи от установката, от преразполагането там. Като те притиска време, като има грим, всичко като е по конец направено. Някакси... Поне тая форма, тук в момента,
Еми тя е като пример. Поне, да, да, общо взето, поне госта се чувства длъжен да говори по някаква форма. Идва подготвен, казва си, да бе, аз стоям там пред камера, сега трябва да разговаряме за нещо. Е, а не, не такова, или ако ста, не. Е, те камерите не виждат, ма така отдолу има едно дуло насочено, тъй, че как няма да говориш, ако няма да говориш. Добре, друго ти финално ще му питаш ли? Не, това е. Да си отивам. Това е. Благодаря ти. Айде, айде, пак си, успех, чао.